компютър с цената, която аз си купих моя в началото, ще мога да направиш доста по-добър. Изпълниш чашката, ще пълна. Тя след малко ще падне сама. А, така. Топалката е хънтър. Когато гледа стрима, може би и не видя, че почнахме. Ааа, топалки! Retarded person! Кога имаш матч София да дойда пак? Ами... аз вече не тренирам. За картофи. Love step, man! Ние влязохме в елитна и поради тая причина аз спрях да тренирам. Защото нямам време просто да се разкарвам из цяла България. Така, сега започваме. Мале, аз какво съм само слашер, че... мале, с тия тато си... лута не ми излезе, ами ако не си го активирал. Така, мен в момента ме... сериозно ме е страх да излизам навън. Защото много лесно мога да ме пребият. Много лесно някой може да ме прибие. Това, че съм слашер... имам оръжие, не значи, че съм... супер напомпан. Затова давайте да се кача. Ей тук. Защо само аз нямам фенерче? Уу, ля-ля, някъде свети някой. Някой му светява. Не мога да го видя обаче. Уу! Headshot, bitch! Целта тук е аз да ги търся. Проблемът е, че мен ме е страх да ги търся. Като знам колко е бъга в Melee Fight в GTA, направо не ми се мисли. Аха, ей там горе някой ме чака. Здрасти, братленце, ела тук сега да ти черпя едно кафенце. Ела. Къде избягава, мишке? Цър, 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 цър. Аха! Мистер Монстър умря. Проблема е, че когато времето изтече и те вече ще имат помпи и тогава вече ще ми изпомпат хубаво. А! Давонка! Ето да ти се получи! Yes, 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 yes! Дали ще ги пия? Много искам да ги бия. Кога ще говориш с събове? Утре! Така, Хюстън, имаме проблем. Проблема е, че трябва да движа на някъде, че... не мога да ги убия тия, не знам къде са. Трябва да действам бързо, ако ги видя. За да не вземат да ме размажат. Лови за теб, мен не си вечера, ми играем, както виждаш. Опитвам се да ги намеря. Слашер, че съм. О, фак. Имам малко време. Имам малко време и май ще предпочитам да се кача нагоре. За да не ме раздупчат, като съм долу. Те са трима. Са като... в Hero Neighbor... бредите се махат с каробара, такова. Оправи го това. Ще го видиш. You're being hunt. Топалката, не знам защо не си извади помпата. Даже тук не знам дали е с помпа или с нещо друго, но... в момента мене ме преследват. Не, днес няма да има. Аз казах клипа, че не ще игра само аз. Така. Има време, де! Както виждаш, за сега стримвам 3 дена подред. Даже 4 дена. Ще се опитам да ги правя стримовете всеки ден. Оу. А какво ще стана, ако и това време изтече? О, фак! Натиснете нещо на клавиатурата на мишката, де. Аз съм си настроил макрота и да. Те са ми за дотата.
Тия пичове са някъде под мен. Е, тука ги чух май. Точно това. Сколко завърши, още не съм завършил, имам още до 14 юли съм. Като ми дадат бележика, ще ви покажа. Има време. Скачам, няма какво да чакам. Не знам къде са, трябва ги потърся. Човек, къде сте? Кой остана? Ще изобщо не ги знам какви са. О, добре. Още един последен. Last one, baby. Come here. Само да не ме хване в крачка, когато оръжието ми е в джоба и така като с катерия, защото става лошо. Охо, ето го. Окей. Някъде беше. А! Yes! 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 Уу! Размазах ги! Раунд винър! Слашера печели! 6 кила! О, да! 8000! Come in! Не съм измамник. Ара да се криме заедно да го гърбиме. Мале, сега ще ме пребият. Защо на фест да беше толкова срамежлив? Ами аз по принцип на... Като видя хора и съм срамежлив. Така, така е... Като си говоря пред камерата, не ме интересува, нямам срам. Някой по-отпуснато ми е. Когато ме гледат в очите и аз. Hello, it's Dimitri! аз отново съм. Отново аз ще ги меля. Така. Не! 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 Защо? След нашималото копче! Два пъти замахнах така! Стъпата пушка! Защо не го удари? Еба си бъгавата работа, често. Аз съм така с момичетата. Ами... Бъгват, знам! Трябваше да я умре 1000 пъти! Уф. Добре, монстърчо! Той в Twitch стримва. О, брат, не знае къде стримвам. Има ли женски футболен клуб? Ами имаше, сега не знам дали има. По принцип имаше. И май все още има, не съм сигурен. Така, време е да го пребием нашето слашърче. Къде си? А, това е приятелче. Къде ще мата ти лов за теб? Лови за теб, мен. Тя не е от тях. И да, затова не гледа. Е, умря! Много сте слаби, бе! Човек да не може да се напрегне. Ай, имаше хора, които още играят FIFA 15. Е, защо да не играят FIFA 15? Като компа им не може да поддържа някоя по-силна FIFA нормално. Колко време играеш? От 46 минути вече. Каква ти е видеокартата, процесор изобщо, има ли къде да видя характеристиките ти на компа? Ами пешо, аз ги изтрих. Не можеш да ги видиш в момента. Трябва да ги напиша отново, ще видим. Ами... Би трябвало да стане с такъв лаптоп, но пак предупреждавам. Ще започне да прегрява, лаптоп е. Не е компютър. В смисъл, аз правих ревю на лаптоп за 6000. И той прегря. Така че сам си прави сметка дали ще предпочитеш лаптоп или комп. Те половината умряха, бе. Не двама само. Стреля. Стреля някъде, не знам. Тук по принцип е добър спот. Проблемът е, че камерата ми бъгва. Аха, ето така. Добър спот е, понеже мога да го видя когато идва отгоре, мога да го видя когато идва и отдолу. Единственото
тъпо е, че... Седи е кемпи, а? Доколко се стрима, стрима ще бъде около 3 часа и вече сме минали почти 1 час. Елате да го кемпим. Ида. Мале, да, той не вижда. Не знам дали пишете в тима, ма... Айде, отиваме нагоре. О, кемпер, кемпер. Ето го, даволката. А, не, това тук е той. Оу! Вау! Какъв джъмп направих аз, бе? Не мога да го повторя. Не мога да го повторя, не знам. А, той е да не ефна, бе. А, не, топалката. Ау, топалката ли е това? Оле-ле, мале. Добре, той сега се прави сигурно, че не знае къде сме. Може би гледа стрима. И гледа. Сколко FPS ти върви GTA 5? Ами... Не знам, около 60-70. Ау. Let's go! Мой си! Не! Асистент! Fuck you! Защо? Искам аз, мачо лидер!